Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Културен поглед по Поглед ТВ. Аз съм Калина Красимирова. Днес стартира новата рубрика на Културен поглед – книгите. В нея ще коментираме най-новите заглавия на книжния пазар, съвременните течения в литературата, мястото на класиците в днешната културна действителност. Ще ви срещаме с литературни критици, съвременни автори, издатели и хора на словото. Гост в нашето студио е Кремена Димитрова, директор маркетинг и пиар на издателство Колибри. С нея ще ви представим две от новите заглавия на издателството, които излязоха на книжния пазар миналата седмица. В първата част обект на обсъждане е новото двутомно издание «Романът на Яворов» от Михаил Кремен. Книгата бе представена на 10 април в литературен клуб «Перото». А сега давам думата на нашата гостенка Кремена Димитрова, за да се потопим дълбоко в атмосферата на това ново старо четиво. Здравейте! Здравейте! Радвам се да бъда ваш първи гост в това предаване. И аз се радвам, че точно с вас откриваме тази рубрика, защото книгата трябва да има наистина едно много важно място в ефира изобщо и в живота на човека. Интересът към творчеството на Яворов е нестихващ. Какви нови факти и истории можем да научим и да открием на страниците на романа на Яворов? Това не е нов роман, трябва да кажем, за тези, които не знаят. Това е издание, което чакаше доста години, за да се появи отново на бял свят. Това е прословутия роман на Михаил Кремен, който за първи път излиза преди повече от... излиза 59-та година, дори не мога да ги сметна колко да. Са. Но последното издание, което съществуваше на пазара, е от преди 32 години. Така че цели две поколения, мога смело да кажа, са израснали вече без да са имали досег до този роман. Аз лично имам един почти детски спомен от първата си среща с този роман. Моите родители имаха много добра библиотека и безспорно там двата тома на Михаил Кремен заемаха достойно място. В своята ученическа вече възраст, провокирана от любопитството си към света на трагичния поет на България, аз разлиствах тези романи и буквално се влюбих в този свят, който е населен с интелигентни хора, красиво облечени, които изпитват дълбоки страсти, които се вълнуват от съдбата на България. Аз се влюбих в това време и в тези бурни мои тинейджърски години се потопих в този роман и буквално заживях живота на тези хора. Оказа се, че моето пристрастие към Яворов беляза и моя личен път, защото тръгнах да се занимавам с литература, кандидатствах с български език и литература, бях буквално изчела всичко свързано с живота на Яворов. Не е трудно той да ти стане любим поет, особено когато си на тази впечатлителна възраст, но тази моя любов към него продължи през годините. Така се завъртя живота ми, че ето днес аз работя в издателство, всеки ден минавам покрай къщата музей на Яворов и правя мислено един дълбок поклон към неговата личност и казвам благодаря ти, поете, за вдъхновението и за музата, с която си ме дарил. Така че аз съм от тези хора, които със сигурност ще бъдат горди да имат новото издание на романа на Яворов, защото то първо, че е много добре направено. То е луксозно издание с прекрасното оформление на Кирил Златков. В него има илюстрации, които в предишното издание няма. Те са притежание на Националната библиотека Кирил и Методий. Тоест, за всеки любопитен за живота на Яворов, вътре има освен фактите и прекрасния текст на Михаил Кремен, има и илюстрации, които запълват цялостната картина, свързана с бурния живот на Пейо Яворов. Това е един роман, който е много важен за българската литература, защото е много интересен първо като жанр, второ като опит да се в някаква степен реабилитира личността на Яворов. Във времето, когато е написан този роман, знаем какво се случва в последната трагична нощ между Лора Каравелова, съпругата на Яворов и него. Тази сцена на ревност, ако мога да я нарека така, това вадене на душевните тързания и търсене на истината между тях двамата, завършило трагично с самоубийството на Лора и в последствие опита за самоубийството на Яворов. Знаеме всички тези хипотези около това, каква е истината. Знаеме делото
което е било заведено за убийство към Яворов. Тези 9-10 месеца кошмарни от неговия живот, в които той трябва да живее полусляп и с това тежко чувство за вина. Опита на Михаил Кремен, който е бил много близък до Яворов, във всякакъв смисъл на думата. Яворов е бил негов ментор. Да. Яворов е бил много близък негов приятел, живял е в неговата къща. Кремен пише този роман, за да възвърне ореола на помрачения живот на любимия поет на България и един вид да изпроси прошка от него. Защото не знам дали знаете, но в тези 10 месеца, в които Яворов живее между този и онзи свят, той е бил обиден на Кремен, не му е говорил, не е ясна причината. Подозирам, че емоционалното му състояние е било такова, че той не е искал да има нищо общо с хората от предишния си живот. Той просто искал да се раздели с този свят, затворил се вътре в себе си, в собствената си бездна. Кремен много трудно преживява смъртта на Яворов. Той не пише веднага романа. Той събира факти и събира смелост да напише този роман дълго време. Той излиза много след смъртта на Яворов, но продължава да бъде много жив и много актуален и днес. Всички, които се интересуват от живота на Яворов, съм сигурна, че ще намерят в този роман, ако не са го чели, всякакви поводи отново да си спомнят за него. На какво според вас обаче се дължи завръщането на този роман? Има ли публиката нужда от него? Разбира се, безспорно е мястото на този роман във всяка една библиотека и сред интереса на хората, които въобще четат българска литература, независимо дали е съвременна или класическа, защото първо, че пак казвам, 32 години той не е издаван. Той много трудно би могъл да бъде намерен само в библиотеката и в някои антикварни книжарници. Растат поколения, които учат литература в училище, учат литература и филология в университетите. Те трябва да имат достъп до този роман. Расте едно поколение, което трябва да се ориентира каква е била България в началото на 20 век, защото този роман разказва за 10-те и 20-те години на 20 век. Едно време, с което ние особено много се гордеем, защото тогава сме имали много будна, жива интелигенция. Гласа на която интелигенция бил важен за обществото. Време, което като че ли искаме да приличаме на това време, като че ли искаме да живеем по този начин бурно и будно, нещо, което според мен сме изгубили. Така че този роман може би ще даде тласък към действия, размисли на интелигентната част от обществото ни. Любовният триъгълник ли прави шедьовър най-нежната лирика на Яворов или по-скоро поезията му прави този любовен триъгълник шедьовър? Двете неща са неимоверно свързани, но независимо каква е музата и коя е музата на Яворов, неговият талант е безспорен. Дали пише на социални теми, като заточеници, арменци, градушка, или пише за македонското движение, или пише за любовта си. Таланта на Яворов е безспорен, така че дали музата е Мина или Лора или Дора, също няма никакво значение. Факт е, че начинът, по който пише Яворов, е актуален и днес. И днес бихме се обяснили в любов, цитирайки две хубави очи, нали така? Така е. Така че според мен личният му живот е бил просто повода за тази прекрасна лирика, а и нека не смесваме лирическия герой в поезията с реалния герой, който стои зад поета или писателя. Мнозина са се влювали в неговия талант и са правили тази грешка да припознаят поета, а не човека Яворов. В някаква степен романа на Яворов на Кремен реабилитира човека Яворов, а не поета, който е бил обожаван, но в същото време и много руган. В литературното представяне, което беше на 10 април на романа, са взели участие професора Милена Кирова, която е автор на предговора на новото
издание. Професор Михаил Неделчев, както и писателите и литературоведи Катя Зографова и Валери Стефанов, бихте ли ни разказали малко повече за техните твърдения относно това произведение и тълкуването? За съжаление, Валери Стефанов не успя да дойде на това представяне, но така или иначе останалите трима изследователи бяха много висока топка гости, които изказаха своя опит с Яворов. Те имат различен опит. Милена Кирова е преподавател по българска литература в университета, един от важните изследователи на този период от българската литература. Тя е автор и на два тома, свързани с българската литература между двете световни войни и времето, в което твори Яворов. Не случайно тя е и автор на предговора към романа. Това е нов предговор, трябва да кажа, за тези, които имат старото издание. И показва една нова гледна точка. Това, за което тя говори на представянето и е част от темата в предговора, е жанра на този текст, защото романът на Яворов не е роман в истинския смисъл на думата. Това е по-скоро игра на думи, защото Михаил Кремен оприличава самия живот на Яворов на роман. Тоест, в този роман има съвсем малко художествена фикция. Той е документален роман, опит за биография, и то биография на точно определен период от живота на Яворов. И това, което казва Милена Кирова, е преплитането на няколко романа вътре в романа на Яворов. Тоест, това са преплитането на различните гледни точки към романа. Гледната точка на Михаил Кремен, защото тя не е безпристрастна, напротив. Тя има определен фокус. И той фокус е реабилитацията и прошката. Втория роман, който може да бъде видян в романа на Яворов, е романа на Лора, защото е изключително важна нейната фигура в живота на Яворов, не само като негова съпруга, но и част от тази трагична нощ, която преобръща живота и довежда до смъртта на Яворов. Няма да преразказвам предговора, но това, което разказа Милена Кирова, е именно как тя вижда днес романа на Яворов от гледна точка на преподавател, който се среща с студентите. Михаил Неделчев нямаше нужда, а и няма нужда от представяне. Той пък е автор на предишни предговори и въобще на доста изследвания, свързани с Яворов. Буквално можем да кажем, че той е днешният говорител на тази част от българската литература. Има десетки изследвания негови, които студентите по българска филология вероятно и се надявам да са изчели. Той винаги разказва някои интересни случаи, които са малко популярни и известни, като разказа една негова лична история и ни показа една картичка, която Михаил Кремен е изпратил на Яворов. Имаше и шеги, и хумор в самото представяне, така че винаги е привилегия да имаме Михаил Неделчев в нашите представения. Катя Зографова пък е човека потопен буквално в живота на Яворов, защото тя работи в музея, в къщата музей Яворов, и съвсем наскоро тя издаде книгата Световете на Яворов. Тя е един от изследователите на неговия живот, така че тя говори от гледна точка на фактите, от гледна точка на документите и животописа на Яворов. Тя пък ни разказа една много интересна история, свързана с Дора Конова, по-малко известната жена, свързана с живота на Яворов, която е била твърде млада и го среща буквално в последните дни от въпросната трагична нощ. Тя пише своите мемуари, до които Катя Зографова е имала достъп, и тя не съобщи факта, че се подготвя издание, в което тези спомени на Дора Конова ще видят бял свят. Изключително любопитно е да видим що за личност стои зад това име и коя е била тази загадъчна жена, която мнозина твърдят, че е причината за ревността на Лора Каравелова. Така че беше наистина много любопитно представяне. Литературен клуб Перото беше препълнен с млади хора, което мен лично много ме зарадва и ме успокои, че ние сме на прав път, издавайки този роман. Беше вълнуваща вечер. Надявам се да сме били достойни на нивото на романа и на нивото на Яворов.
Със сигурност. Яворов остава в историята като трагичният търсач на истината за човека. Откриваме ли нови истини в това преиздаване на романа? Като има много спекулации, много истории, версии. Със сигурност романа на Михаил Кремен не слага точка, а е една от и тя лична теза за това какво се е случило. Със сигурност ще има хора, които ще спорят с тази теза. Със сигурност всеки има своята истина. Ние никога няма да разберем какво се е случило, защото каквото се случва между двама души, остава между тези двама души. Те уви са отдавна покойници. Така че за нас остава само гадаенето и удоволствието се потопяваме в този свят, който е дълбоко вълнуващ, много чувствителен, емоционален и зареждащ, бих казала. И за финал, понеже младите хора, и тук визирам учениците главно, които познават, по-голяма част от тях, познават този автор заради това, че се изучава задължително в училище. Смятате ли, че този роман е лесно разбираем, така че да отвори интереса на младите хора и на децата към този автор? Той е написан на много приятен и лесно достъпен език. Това, което би възпрепятствало ученическата аудитория, а не студентската, е твърде много фактология, която те не познават. Заради възрастта си, заради опита, който имат. Споменават се много имена, които са от епохата на хора, които работят в театъра, в библиотеката, интелектуалци, автори, писатели, поети, исторически личности, които трябва да имаше една база на трупвания, които предполагам, че тинейджерите, средношколци все още нямат, но за студенти това е безспорно важно четиво. Но е написан на лесен и разбираем, достъпен език, написан е като художествен роман, без да има претенции за такъв. Вътре има и диалог, така че можем да си представим ли, почти театрално ли, какво се е случило, за какво време става въпрос. Лично препоръчвам този роман да бъде четен два пъти, защото с всяко едно ново четене се откриват нови детайли, които на пръв прочит обягват, и това е, нали, неизбежно, защото при първоначално четене се потапяме повече в историята, в търсенето на истината, докато при повторно четене откриваме детайлите, откриваме нови нюанси лично за себе си, а и самите ние израстваме във времето, така че два пъти не е проблем да бъде прочетен роман. Аз също четох този роман с 30 години разлика и втората ми среща беше като среща за пръв път, но много по-вълнуваща. Много ви благодаря. Ще продължим нашия разговор след кратко прекъсване, като корено ще сменим посоката на литературната посока. Уважаеми зрители, останете с нас.